заедно. Да се подкрепяте винаги, защото все пак затова и семейството, което създавате, да се подкрепяте винаги, има ужасно трудни моменти заедно. Вие живеете вече от 3 години заедно и така или иначе, аз съм бил винаги около вас. Присъствал съм във всякакви екстремни ситуации, на радост, на щастие, дори и на цупене и така нататък. Но това са си в кръга на нещата нормални взаимоотношения между двама човека. Два характера, които две пътеки, два пътя, които трябва да се влеят в едно, да почнат да се разбират. Аз ви мисля, че те се справят перфектно. И какво да ви кажа? Освен да почнете да мислите, да радвате родителите си, приятелите си с нови членове на семейството, на семейство Георгиеви, разбира се. Исках и това да кажа, че днешният ден questa giornata, tra l'altro, è San Giorgio in Bulgaria, non so se anche qua. Loro sono Giorgievi, per cui è il patrone della loro famiglia. Значи, искам да кажа, че днес е Свети Георги, те са новото семейство Георгиеви, така че той е техният патрон, което той може да ги закриля. Искам да бъдете наистина силни, упорити, както сте, и наистина той да ви закриля, да бъде винаги с вас. Това е нещо много важно. Другото нещо, освен за децата, не знам колко мислите, но това вече са ваши планове. И последно нещо, разбира се, сега всеки, който е донесъл подарък, ще го поднесе. Аз се опитах да организирам нещо, което така да бъде малко символично за всички приятели. Чакайте да намеря, дали ще успея да го намеря. Ci prepara un regalo simbolico per la nuova famiglia. Adesso sto cercando. Така. Това нещо, тази кутийка тук, нещо много важно. Едно семейство. Това е много малко, само че събира много. È una cosa piccola, però contiene tanto. Per cui io ve la vorrei lasciare, ve la faccio aprire ora, subito, e strappate come siete sempre accaniti per il successo, strappate la carta, dovete aprire, разкъсите всичко, защото сте... Така трябва да бъдете в живота. Внимателно, защото е четливо. И това е... Сега, дайте да го покажем пред хората. Това е едно много готино прасенце. И понеже все пак бях си говорил преди време с тях за подаръци и такива неща, те казват, бе, глупости, ние, ама тук нищо не правиме, нищо официално, нищо какви подаръци, само ще се почерпиме и така нататък. Само че аз си казвам, защо пък да минава незабелязан този празник, може би, в смисъл, казват, че това е най-щастливия ден в живота, в смисъл на двама човека, които искат да се съберат в едно семейство. Така че аз прецених, че е по-добре този ден да бъде отпразнуван както си трябва. А това, че ще се събереме и в България е съвсем друг въпрос. И че ще се напиеме в България, това е още по-различно. И исках да привикам хора, които може би не са взели подаръци или искат да принесат нещо към някаква оферта към новото семейство да го направят. И разбира се, аз искам да сложа първото евро.
После ще сложи и още. Това е за новото семейство и искам да ви кажа, че ви обичам много и се радвам, че ме направихте част от този ваш празник, част от вашите семейства, фамилии и просто ви обичам много. Браво!